Здравейте, приятели! Вие сте отново с предаването Пътят по ТВ1 с гост-водещ Светослав Вълчев. Повода за днешното предаване и темата на днешното предаване, това е състоялата се международна научна конференция физика, химия и биология на водата. По пътя на водата ще ни водят нашите гости. Това е Евгений Германов, инженер Евгений Германов, професор доктор на биологичните науки Борис Суринов и инженер Атанас Атанасов. Преди броени дни завърши тази международна научна конференция в София за пореден път. Физика, химия и биология на водата с участието над 150 водещи учени от цял свят. На тази конференция бяха изнесени уникални данни, научни доклади, лекции, изследвания. И най-важното, че една голяма част от темите на тази конференция и изнесените материали имат практически резултат и практически ефект. Имах щастието да се докосна до част от лекциите на тази конференция и реших, всъщност, чрез нашите гости да направим достояние информацията от тази конференция до вас, зрителите на предаването Пътят в ТВ1. Инженер Германов, тази конференция се провежда вече в България, мисля, че за пети път. Нали така? Да. Какво беше по-различно в тази конференция тази година? Какво всъщност беше новото в тази конференция? Лично за мен всичко беше ново, но в крайна сметка вие като един от организаторите на тази конференция споделете. С чем отличается эта конференция, чем прошлого года? До 2013 года конференция «Физика, химия и биология воды» проводилась в США, штат Вермонт. Преди това конференцията се провеждаше в Съединените американски щати, в штата Вермонт. В 2013 году я предложил профессору Полоку перенести конференцию из Америки в Болгарию. Аз предложих на професор Полък тази конференция да 2013 година да се премести в България. Различие колосальное. В США участвовали в конференции 50-60 человек, 90% из США. Тогава участници в конференцията бяха по-малко на брой участници, 30-40 до 50, предимно от САЩ. Аз това, което видях на конференцията през изминалите дни, беше учудващо. Имаше, може би, над 250-300 човека и по-голямата част от тях бяха учени. Оно видео, що сейчас конференция била более 200 човека присутстващи. Значит, было на конференции более 150 человек из 50 стран мира. И у нас очень много хотели участвовать в конференции из Африки. Эта тема, вода, очень серьезно привлекает. Это целые делегации записались для участия. Из Сьерра-Леона, Нигерия, Камерун, Гана. Но, к сожалению, с визами проблема, поэтому они не смогли приехать, но это очень большое все равно развитие конференции. Из 50 стран было. И да се върнем на въпроса. Какво е, беше новото тази година специално, което искате да споделите? Что новое? В этом году мы фактически соединили фундаментальные исследования, наука с практическим использованием фундаментальных знаний науки в конкретных технологиях. И третье, была предоставлена возможность ученым-разработчикам технологий рассказать, как можно использовать новые знания о воде. Тази година конференцията участваха доста повече учени от над 50 страни. Не можаха да присъстват учени от Африка, които не получиха визи. И можно еще раз для
Аз разбрах, че всъщност тази година най-ценното е, че се обединиха научните информации и това, което са постигнали учените с практическите насоки. Да, това е вот самое главное. Мы показали всем, как соединяется наука с практикой, как соединяется научное знание с их практическими использованиями. Защото понякога науката може да бъде доста така абстрактна като наука. Това, което ме впечатли мене на тази конференция, че наистина имаше този синтез между наука и между практика. Да. Науката понякога е абстрактна, но той е видял, че на този форум има синтез между практика и наука. Да. И мы на выставке показали инновационные технологии, где реализуется знание ученых. На изложбата показахме инновационни технологии, където съединява науката с практиката. Аз искам да се спреме така на информационните копия, нещо, което е много важно и което мене ме впечатли наистина. Има информация за водата, знам, че тя е много мощен енергоинформационен носител, но това, което вие сте постигнали като двигател на този проект с информационните копия, това е уникално. Впечатлен от проект информационни копии. Он думает, что это впечатляющие технологии, двигателный процесс. Что можно сказать в этом направлении? Это на самом деле уникальный проект. По своим масштабам, по мнению и ученых, и экспертов, этот проект превышает по масштабам и Facebook, и Google, и другие интернет-проекты глобальные. Това е впечатляващ проект, който по мнението на специалистите превишава с претенциите, че е по-стойностен от Facebook и други подобни платформи. Этот проект не связан ни с одной страной в мире. Този проект не е свързан с нито една страна в света. А може би в същото време е и свързан с всяка една страна. Може да бъде, що и связан с каждая една страна. Да. Значит, этот проект не связан ни с одной страной в мире, но мы выбрали в 2012 году Болгарию в качестве базовой страны для реализации проекта. Този проект не е свързан с нито една страна, но ние избрахме България като площадка за стартиране на този проект за развитие на проекта. Да обясните малко повече за информационните копия, защото вие сте запознати в детайли, аз съм запознат на базата на това, което слушах на конференцията, но на нашите зрители, някои от тях съм сигурен, че за първи път чуват за тези информационни копии. Какво представлявате и какво е тяхното практическо приложение? Что можно сказать конкретно для информационной копии, для людей, которые за первый раз встречают эту информацию? Есть природное явление, сверхслабое излучение материальной среды. Има природное явление, което се нарича сверхслабое излучване на материалната среда. В природе все излучает. В природе всичко излучва. Растение излучает. Человек излучает, клетки в человеке излучают. Все излучает и все между собой взаимодействует. Растения излучают, человек излучает. Всичко това е в природе, в синхрон. Это явление ученые зарегистрировали в 20-х годах прошлого века. Това явление е регистрировано в началото на 20 век от учените. Хотя ясно, что человечество знало всегда об этих явлениях. Человечеството отдавна познава това явление, сверхслабо излъчвание. С 20-х годов, когда ученые зарегистрировали это явление взаимодействия, оно начало очень быстро развиваться. Наука о възможностях использования информационных копий, как это взаимодействует между собой.
В началото, когато са регистрирани тези това явление, когато е регистрирано, учените много бързо са започнали да мислят как да се използва това явление. Это явление исследовалось в США, в Китае, в Советском Союзе, в Германии. Това явление, извършване си изследвания в Америка, в Русия, в Германия. И сега в България. Да, и в България очень интересно были проведены исследования в лаборатории биофизики в городе Шумен. И в България са извършвани подобни изследвания в лабораторията по биофизика в град Шумен. В середине 70-х годах болгарский ученый Ян Бастиев опубликовал результаты исследований, что влияет на вот это излучение, какие факторы влияют. В средата на 70-те години професор от Шумен Ян Бастиев публикува изследвания, свързани с влиянието на информационните копия, влиянието на свръхслабите излъчвания. На него ссылаются, на работы Ян Бастиева ссылаются известные ученые в мире, в том Советском Союзе, академики ссылаются на исследования Ян Бастиева. На основата на тези исследования се обосновават учени от цял свят. Благодарение на тази конференция и на това, което вие споделяте, всъщност инженер Ян Бастиев стана известен и в България. Благодарение на този проект инженер Ян Бастиев е станал известен и в България. Абсолютно верно. Я думаю, что он получит заслуженное уважение и известность во всем мире. Това е абсолютно заслужено, този човек да получи признание от цял свят. Сега бих и желал да поговорим основно за практическите насоки за използване на информационните копия, тъй като това е много важно. Да не остават зрителите с впечатление, че това е нещо абстрактно, отвлечено. Той има много точен приложим характер в ежедневието. Как вы смотрите в приложение конкретно это излучение для каждого один человек в мире? Была проблема одна, что это излучение, оно имеет только ограниченную сферу распространения. То есть от источника распространяется 3,5-4 метра от источника. В началото това излъчване се е използвало локално на 3-4 метра от източника на излъчване. Тоест невъзможно било използвати его. Оно било привязано к източнику. Това излъчване е било свързано с самия източник, т.е. много близко разстояние. Ограничено в рамките на източника на излъчване. Но в 2000 году, 1990-2000 год, появилось две технологии. 2000-та година, 1999-2000-та година се появяват две технологии. Одна технология была разработана французским ученым Жаком Бенвенистом. Едната технология е свързана с френския учен Жак Бенвенист. Он оцифровывал это излучение и передавал через линии связи. То есть цифровал това излучване и го предавал по телекоммуникационните линии. И вторая технология, это технология советского ученого Гринштейна. И втората технология, связана с советским учен Гринштейн. Радиофизик, который в начале 90-х годов переехал в Израиль. Който от началото на 90-те години живее и работи в Израел. Он разработал технологию передачи информационных копий вот этого излучения через линии связи в аналоговой форме. Той разработил тази технология да се предава по комуникационните линии в аналогов вид.
В 2009 году мы встретились с ним в Израиле. 1999 година ние се срещнахме с него в Израел. И он мне передал все знания об этой технологии. И той ми предаде всички знания за тази технология. А дальше получилось развитие этой технологии, которая позволяла в любую точку земного шара передавать через линии связи информационной копии. А след това тази технология се разви и сега има възможност всеки един жител на земното кълбо, на земята, да получи това излъчване. Доколкото разбирам, всъщност, вашия основен принос е това, че сте успяли да създадете технология, с която съответно да се транспортират тези данни на аналогов или цифров носител до всяка една точка на земното кълбо. Така ли? Сколко я познакомил с ета технология, ваш принос, що ета технология можна каждый человек можна използвать ета технология. Да. Дальше пошло развитие. Включились врачи, ученые из разных стран, которые начали исследовать информационные копии, передаваемые через линии связи. След това започнаха, включиха учени от цял свят, които започнаха изследване на информационните копия, но получени чрез телекомуникационните линии. Был создан технический център. Создаден е технический център. Первый технический център был создан в 2012 году в Чехии, в Праге. Първият технически център се създаде 2012 година в Чехия, в Прага. Когда мы приняли решение перенести, сделать базовой страной Болгарию, то здесь уже с болгарскими партнерами, вот господин Атанасов, инженер Атанасов, господин Костов, начали делать уже в Болгарии технический центр, монтировать. Когато решихме да България да е базова страна за развитие на тази технология, ние създадахме чрез господин Костов технически център в България, който в момента функционира. Из этого технического центра ученые, врачи получают информационные копии и переносят на временный носитель, на воду. Человек употребляет эту воду, вино, вода, пиво, в любой напиток, где есть вода, или овощи, фрукты, где есть вода, и использует эти продукты со свойствами аспирина, глюкофажа, то есть со свойствами биологически активных веществ, которые применяются в различных фармацевтических препаратах. От този технический центр хората получават, имат доступ до тези информационные копии, и сами решават как да го използват. Информационните копия на аспирин, на глюкофаж, пренесени върху вино, върху вода. Всеки сам решава как да го използва. Значит, вот из технического центра в Болгарии получает информационные копии врачи, в частности в Болгарии очень интересные исследования проведены врачом Лагвиненко Мариной, у нее большой центр, и где масса исследований проведено, как использовать в медицинских целях. От този технический центр се използват информационните копии за изследвания и в България. Това е Марина Лагвиненко, която се занимава, е свързана с проекта. И, она в проекте 5 лет. Тя е в проекта 5 години. Или вот здесь присутствует профессор Суринов, который из технического центра получает информационные копии и проводит исследования на животных. Тук е професор Суринов, който също използва информационните копии от този технически център в България и ги използва в своите експерименти. Ние ще стигнем и до животните. Не искам малко да се върнем на хората първо. Ми, будем говорит
для животных, но с первым поговорим для людей. Искам да го обясня малко с така по език разбираем, тъй като вие сте наясно с тази технология и използвате понякога съответно наименования, думи, неща, които не биха били разбрани от цялата аудитория. Доколкото разбирам, информационните копия представляват информация за дадена субстанция. В случая вие взехте аспирина, тъй като е най-популярно и най-познато. И тази информация може да бъде свалена на съответно носител, диск или някакъв друг информационен носител, и чаша вода, сложена на този диск, може да бъде заредена с информация на съответната субстанция. Така ли е? Вы употребляете слова, которые специфически за этот проект. На практике вы это информационные копии вещества можно делать запись на диском, на другие информационные носители, которые каждый человек можно употреблять в разном направлении. Значит, вот это излучение материальной среды. Твое излучение на материальную среду. Это специфическое электромагнитное поле. Твое специфичное электромагнитное поле. Слабое электромагнитное поле. Сверхслабое. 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 Которое копия заключается в спектре частот. Копия тут представляла спектр на излучивание. Частотный спектр. У каждого вещества специфический частотный спектр. Всякое вещество има специфичен спектрален спектр. И вот информация о веществе содержится именно вот в этом спектре. Информацията на веществото се то е индивидуално и е свързано с този спектър. Мы переносим через, по определенной технологии, переносим через линии связи из технического центра в любую точку вот это поле. Электромагнитное сверхслабое поле с определенной частотой. По определенной технологии мы приносим това поле от технический центр до всякий потребитель. Потребитель принимает на свой компьютер. Потребителя приема на свой компьютер. Дальше он переносит это на временный носитель. То есть след това прием записва на даденния носител. Далее он ставит воду на временный носитель, и временный носитель воздействует на эту воду. Временный носитель первоначально приема и след това отдава информационную копию. Колко минути трябва една чаша вода да стои върху този временный носитель? 15-20 минут. 15-20 минути. След 15-20 минути. Така, информацията, качена на този носител, в случая диск, да приемем, че аудио или видео диск, няма значение. Колко време се съхранява? Тоест, информацията в един момент може да изчезне. Значит, сколко време? CD-диск или DVD-диск – это кусок пластика. CD-диска или DVD-диска използва се материята на диска, поликарбонат. По-скоро структурата на диска, няма бърн на диска, т.е. няма този запис, който се извършва от компютъра. Под влиянием этого излучения изменяются физические параметры воды, вина, физические параметры воды. Под воздействието на информационното копие се променят определени показатели на физически параметри на водата. Един, в изследване показано, что 30 дней съхраняется
излучение на CD-диска, на временном носителе? На временните, но в някои временни носители информацията се съхранява 30 дни. Около 30 дни. Конкретен въпрос, инженер Германов. Пак се връщаме на спиране като най-популярно средство. Съответно, даден човек има главоболие, не желая да приема веществото, субстанцията аспирин, тъй като имам проблеми с стомаха. Използвайки информационно копие, ще има ли същия ефект, както аспирина, или трябва да го подсили и с чисто материалната субстанция? Информационна копия мы снимаем с биологически активного вещества, которые используются в фармпрепарате аспирин. И мы переносим информационную копию ацетилсалициновой кислоты. И мы приносим информационную копию на ацетилсалициловата киселина. Ну, вопрос ми е, аз имам главоболие. Взимам вода, заредена с информационно копие, и спиваме... Болит глава. То... Главоболието минава ли ми, без да взимам субстанцията? Ако... Если бы я потреблял это водой, эффект будет ли как таблетка? Там другой механизм действия. Немножко. Другой. Да. Немножко. Тук има... подобно действие. Когда болит голова, когато боли глава, у него есть какая-то причина головной боли. Има конкретная причина за тази болка. Информационная копия действует на нормализацию этой причины, на устранение этой причины, которая вызывает головную боль. Информационното копие действа на първопричината за болката в случая болката в главата. Това означава, че може да се каже, че информационните копии имат холистичен ефект. Т.е. те стопират първопричината, а не последствията, както повече да, лекарства. Да. У них е информационна копия, у них е холистичните действия. Т.е. устранение причины возникновения боли. Това е много важно да се каже, че устраняват причината, да, а не последствията. Да. Последствия – это боль. А вот причина этой боли, вот устранение причины этой боли, вот это как раз действие ОСИ. Бих желал да включим и професор Суринов в нашия разговор. Вие сте представител на водещ институт към Министерството на здравеопазването на Русия. И имате доста богат опит в изследвания на животни, използвайки информационните копия. Мы присоединились к этому проекту в 2010 году. Ние се присъединихме в този проект през 2010 година. Проект заинтересовал своей необычностью, неожиданностью того, что ожидаемых результатов. Захотелось это проверить непосредственно на моделях, на лабораторных животных. Проекта ни впечатли с резултатите и ние искахме всичко това да го провериме върху животни, върху изследване на модел, върху на изследване на животни. Все изследвания новых лекарственных средств начинаются с испытания на животных. Всички... Без этого ни одно лекарство средство не выходит. Няма да бъде пуснато на пазара. Потом идет уже проверяет на людях. Всички изследвания на лекарствените средства се проверяват действията върху животните и след това се преминава върху въздействие на хората. След това се следи въздействието им върху хората. Так что наши исследования направлены не на использование для животных, а использование для человека. Но где животные только моделью этого человека. Нашите исследования не са проведени за действието върху животните, а по-скоро животните са като модел за изследване следствие на това изследване да се възприемат от хората. Преимущество вот этих экспериментов на животных состоит в том, что с животными допустимо в определенных пределах
создавать различные ситуации, моделировать патологическое состояние. С людьми это очень сложно, подбирать одинаковых людей. Да, да, разберется. Животните са подходящи за тези експерименти, защото по-лесно може да се модулират определени състояния, които при хората е много трудно да се подбират такива хора с подобни проблеми. И с самого начала у нас резултаты получались, подтверждали вот эту идею, которая лежит в основе этого IC-проекта. Още от самото начало се потвърдиха всички тези идеи, които лежат в основата на този проект. И даже было очень много несогласных, которые считали, что это вообще шарлатанство. Даже и на животных тоже. В началото имаше много съмнение, че това е шарлатанство, дори върху опитите върху животни. Вие лично имахте ли съмнение в началото, когато преди да започнете вашите изследвания върху животни? У вас бе ли съмнение впереди с начало изследване? Да. Съмнение было, что явление, этот эффект настолько неожиданный для вот я в фармации работаю всю жизнь. Настолько неожиданный, что, конечно, всегда возникало, даже когда уже стало получаться и видно, что это подтверждается, все-таки было сомнение, что мы где-то какую-то что-то не учитываем. И делаем ошибку. Сначала были сомнения, потому что защото резултатите бяха неочаквани и ние се съмнявахме дали ние не сме направили грешка. А какви бяха резултатите всъщност? А какви резултати, какие били? Ну, мы сразу поставили примерно такую же модель, которую делал Жак Бенвенисте, с чего он начинал, по случайному совпадению. Когда аллергическая реакция – это самый точный и тонкий метод доказательства идентичности вещества, если он обладает антигенными свойствами. И у нас это получилось. Вот. А дальше, поскольку мы часто слышали такие сомнения, что, дескать, вот это излучение, оно не специфично, вы там воздействуете тоже, возбуждаете его на ранней стадии получения информационной копии, и у вас там остаются вот это неспецифические какие-то излучения, которые могут активировать воду, если вы ставите на ее стакан воды. Так, но... Нека да проведе. Извините. По-короче. Съмнение имаше в връзка с специфичните излъчвания на информационните копия. Дали там не сме допуснали грешка при самите резултати, когато ги отчитаме, дали там не сме получили грешка. Тоест, в началото съмненията така бяха комплексни, т.е. в всички направления. Мы взяли два препарата с прямо противоположными свойствами. В началото ние след това взехме два препарата с противоположни въздействия. Один из них угнетает иммунитет. Един от тях намалява иммунитета. Это Дексон. Това е Дексон. Известный препарат в мире. Известен препарат в света. И Арбидол. Иммуностимулирующий. Който е иммуностимулиращ, който повишава иммунитет. Он повышает иммунитет. И когда мы в одном эксперименте сравнили эти эффекты информационных копий, оказалось, что при отсутствии в воде даже одной молекулы мы туда ничего не добавляли, только делали вот по этой технологии, переносили излучение. Оказалось, что информационная копия, перенесенная на воду или на физраствор, она точно воспроизводит те же эффекты, которые обладают эти самые химические вещества. Когато пренесахме информационното копие, излъчването върху вода,
Ние доказахме и резултатите показаха, че резултатите са абсолютно същите, както въздействието на самия препарат. На химическата субстанция. Както на химическата... Химическата. Тъй като вие сте биолог, а това е свързано и с фармацията, естествено. Вие биолог, което е связано, ваша работа связана и с фармация, фармакология. Използвайки информационни копия от определени лекарства, има ли някакъв страничен ефект, който би имал химическата субстанция или съответното лекарство? Есть ли такой негативный въздействие, как самый химический препарат в информационной копии? Повечето лекарства не е тайна, че имат странични ефекти. Тоест, информационното копие би ли имало, макар и в някакъв намален формат, тези ефекти? Боли лекарства есть странични ефекти. Ну вот... Это было сделано непосредственно при сравнении дексона субстанции в одном и том же и информационной копии. Оказалось, что информационная копия действует только на функцию иммунитета, выработку антител. Оказывается, что информационная копия действует върху функцията на иммунната система. Да. А дексон также действует на функции, но еще и снижает количество клеток в органе лимфоидном и не только не лимфоидном. Но, это явно побочный эффект, который врачам, практикующим с дексоном, не всегда нравится. При самия химически препарат при дексона има намаляване на определени клетки. Т.е. той унищожава определени клетки, които лекарите не се харесва. Този ефект не се харесва на лекарите. Имате ли идея да разработите информационни копии и на витамините от групата С, от групата В, примерно да кажем, и фитопродукти? Има определени копия, които са в тестови режим. Но има билкови, има излъчвания на растителни вещества, на нони, на едно растение от Парагве, от Хондурас. Тоест, информационните копия на растителните вещества също влияят по този начин, както самото вещество или самата билка. Така че и в тази област има поле за развитие и за така научна работа. Тоест, работата е така много обширна и тепърва предстои развитие в това направление. Ще си позволя просто една идея да ви дам, тъй като тази дейност тепърва се развива и има наистина необятно поле на действие. Знаете, че хора, които са вегетарианци и вегани, обикновено имат недостиг на витамин B12. Тоест, ако вие се умеете да създадете информационно копие на витамин от групата B и респективно B12, мисля, че ще има много голям интерес и голям успех. Същото се отнася за витамин B17, който действа на практика превентивно и лечебно по отношение на онкозаболяване. Тоест, там ако така насочите вашите усилия, мисля, че много хора ще започнат да ползват активно информационните копия. Ами, благодаря за идеите. Дискутирали сме този проблем, което и професор Соринов е тук, така че всичко е в неговите ръце за бъдещите така доказателства за влиянието на тези витамини. Тоест, нищо не се качва в техническия център, без да е преминало съответните тестове и положителни резултати. И тук идваме към клиничните изследвания, които са правили. Въпросът ми е към инженер Германов, като един от основните двигатели на този проект. Без вас той едва ли би се случил? Отново в ролята на преводач. Ваша роля като двигател е
этом проекте, в развитии этого проекта в Болгарии? Почему в Болгарии? Почему в Болгарии, да? Значит, Болгария меня поразила своим богатством. Я первый раз сюда прилетел в 2012 году. Это богатейшая страна. Болгария мы порази като страна с своите възможности. За мен това е една много богата страна. Я сравниваю с теми странами, где я был. Я был в Франции, Германии, США, Китай. Во всех странах был. Аз съм бил в много страни по света. В Франция, в Америка, в Япония. Германия, Франция. Германия, да. Франция. По своему потенциалу Болгария богатейшая страна. Она богата природой. Ей дана природное богатство. България ме порази със своята природа. Богатството на природата в България. Значит, но България не използует то богатство, которое дала ей природа. За съжаление. Да, съжаление. Но България не използва пълноценно тези природни дадености. Ей дала природа воду, минеральную воду. Природата е дала на България минерална вода. Из земли дается 180 миллионов тонн воды минеральной. От земята бликат 180 тона в минута, в секунда. 180 миллионов тонн. Миллиона, 180 миллиона тона в година. А используется 3%. А се използват 3%. Все остальное стекает. Всичко друго останалото изтича. Аз бях много изненадан на тази конференция, когато чух информацията, предполагам, че тази информация е проверена, че в България има около 45% от запасите и от разкритите съответно и минерални извори от общото количество в Европа. Това наистина е голяма концентрация на минерални води тук в България. У меня эта информация за первый раз я услышал на конференции, что 45% от дебит ресурсов минеральной воды в Европе это на территории Болгарии. Да. Мой вопрос беше по-скоро свързан с клиничните изследвания, тъй като знам, че имате над 5000 конкретни случаи на клинични изследвания с над 90% успеваемост. Разкажете малко за тези изследвания. У меня въпрос такой, связан с клинически изпитания и наблюдения. Это 5000 наблюдений, которые вы говорили, что есть в проекте. Значит, это наблюдение врачей-консультантов, которые включились в проект в 2009 году. Това са наблюдения на лекари и учени, експерти, които се включиха в проекта. Тук може би е важно да се каже, че тези учени, експерти и консултанти, те са в целия свят. Те не са конкретно локализирани в една или две държави. Ето учени от цяла мир. Ето из разни страни. От различни страни. Они давали результаты исследований, подтвержденных медицинскими, классическими лабораторными исследованиями. Тези результаты са потвърдени от лаборатории и от классически эксперименты. И какво е заключението от всичките тези изследвания, с няколко изречения да кажете? Какой вывод от всего это, от все это эксперименты, от все это исследования? Что это очень значимые для человечества результаты применения информационных копий. Това е много значимо, че проектът е много обширен и информационните копии. Използването на информационните копии. Мы только-только коснулись к возможностям, как можно использовать. Ние съвсем леко се докосваме до възможностите на този проект. На конференцию прилетели из США, из Китая, из Японии, из Германии, из Франции
специально в Болгарию прилетели на переговоры. Как это дело совместно нам развивать? На конференцията дойдоха хора, които се заинтересуваха от този проект, как може да се използват тези информационни копия от много страни, от Америка, от Япония, от Европа, и се водеха преговори в това направление. Значит, до конференции мы провели глобальный эксперимент. До конференцията ние проведахме един световен експеримент. Ученые из разных стран мира, учени от различни страни в света, скачивали информационные копии из технического центра болгарского. Сваляха информационни копии от техническия център в България. И регистрировали на своих приборах. И регистрираха на своите прибори. Перенос информационных копий. Преноса на информационните... Доказаха преноса на информационното копие. А дальше ученые, вот как Суринов Борис Павлович, другие, рассказывали, показывали, как можно применять эти информационные копии. А след това учените, както Борис Суринов, показват и доказват как това може да се използва. Знам, че направихте интересен експеримент с pH-то на вода в заредена съответно в различни точки на света. На част от водата увеличихте pH-то чрез информационно копие, на друга част намалихте. Да. Кажете нещо за този експеримент, защото той е изключително интересен. Може би професор Суринов. Да. Здесь еще есть очень много нереализованных возможностей. Мы не все знаем. Но кое-что можем уже предполагать. Има много нереализирани възможности, които ние можем само да предполагаме. Есть лекарственные средства, которые с трудом проникают или вообще не проникают через физиологический барьер. Например, у нас головной мозг защищен от того, что туда поступали какие-то белковые питательные вещества. Они ограничивают эти возможности. Есть и другие органы жизненно важные, которые допускают только то, что им нужно для функций. Но когда этот орган болен, заболевание там возникло, инфекционное заболевание, антибиотики туда не проникают или лекарственные средства. Има определени лекарствени средства, които много трудно достигат до органите, които са заболели. Има определени антибиотици, които не достигат до органите, които бихме искали да лекуваме. А в форме информационной частотной копии, где нет субстанции, а есть только электромагнитная вот эта составляющая, которая действует прямо на очаг заболевания, барьер может быть преодолен. Чрез действието на информационните копия тази бариера се преодолява. Тоест информационните копия биха действали там, където химията по-трудно или е безсилна. И еще один вариант. Есть лекарственные средства, которые очень быстро разрушаются в организме. Има лекарствени средства, които много бързо се разрушават в организма, човешкия организм. Есть препараты, которые противоопухолевые, например. Но нужно вводить капельно, в течение 8 часов пациент лежит под капельницей. Это има тяжело. Препарати, които под формата на капки, под формата на течности, се вливат в човешки организъм и човек стои по дълго време в легнало положение. Мы провели несколько экспериментов на животных, где проверяли эффект информационных копий пептидов, белковые вещества. Они легко разрушаются ферментами крови. Проведахме изследвания с пептиди, который в крови легко разрушается, които в кръвта много бързо се разрушават. В форме информационной копии нам нужно было достаточно было одной инъекции, чтобы уже получить результат. Под формата на информационной копии
эта инъекция с раствор, физиологический раствор. Ну да, да. Но это не так важно. Да, это... да. Но една инъекция, ну, с една инъекция, която е поела информационно копие, е била напълно достатъчна да се реши проблема или да се постигне този резултат, който се е целил. Аз съм абсолютно убеден, че информационните копия ще имат голямо бъдеще в света и главно в практическата насока, свързана с човешкото здраве. Я убежден, що информационните копия е с бъдеще, що все это будет помогать человеку. Те също ще намерят своето място във всички сфери на нашия живот. Будет все сфери и человеческие жизни. И както каза инженер Германов, ние дори в момента не можем да осъзнаем тяхното голям простор съответно за експерименти, за работа с тях. Може би в момента можна бъде, що мы сейчас не увидим все спектры действия. То есть първо будет развитие в это направление. Но тъй като в момента говорим за здравето и за информационните копия като в някаква степен като лечение или като подпомагащи лечението субстанции. Мы сейчас говорим о лечении и съпътстващо лечение, то есть съвместно с лекарством. Един въпрос към инженер Германов. Тъй като нашето предаване Пътят има така и езотерична насоченост. Ето наша передача е с езотерически спектър. Не е тайна, че всяка една болест идва, за да покаже на човек, че трябва нещо да промени в своя живот. Каждая една болезнь показва, че човек трябва да промени своя жизнь, т.е. свои... Що ни бъдат в своя жизнена да променят? Променят своя жизнена. Ето, вие казвате, че през 2012 година сте дошли в България, доколкото знам, за справяне с малък проблем физически с подагра. Дошли сте на лечение чрез минерална вода в Кисаря, така ли? Тази информация достигна до мене. Да, да. И всъщност, може би, причината тази болест всъщност е била първопричината вие да останете в България, да почнете да развивате този проект тук в България. Така ли? Преведи, да. Это, в случае подагра, это проблема с подагра была, что вы сейчас в България. То есть это подагра в это случае, что основа, что вы в Болгарии. В какой-то мере да. Это был толчок приехать в Болгарию. До этого я был в Италии, во Франции, в Чехии на минеральных водах. А в этот раз мне порекомендовали, попробуйте в Болгарию еще. А с този проблем се мъчих да го решавам в други страни, в Франция, в Италия, в Чехия. Но мои приятели и колеги им препоръчаха да дойде и в България. Аз няма да ви питам дали проблем е решен, защото съм сигурен, че е решен. Вы решили это проблем или... У меня приступы закончились. На этом этапе... Да. Вие сте длъжни да бъдете едно добро рекламно лице на информационните копия, така че не е добре да боледувате от никакви болести. Вы хороший пример, что... Это проект работает. Значит, я что хочу подчеркнуть. Мы ни в коем случае не противопоставляемся конвенциальной медицине, фармакологии. Ни в коем случае. Абсолютно. И не е редно да бъде така. Да, это... Ни в никакъв случай не се противопоставяме на конвенционалната медицина. На... Наши изследования, изследования Суринова, других ученых, врачей, консультантов показывают о значительном повышении эффективности химических фармпрепаратов, когда используется химический фармпрепарат и плюс информационная копия. Я его называю двойной эффект. Борис Павлович Суринов говорит, это не полностью двойной эффект, это значительное повышение. Това беше много ясно и мисля, че дори няма нужда от превод. И тъй като нашето предаване вече към своя край, бих искал да завърша, тъй като
Това, което вие споделихте, е изключително интересно. Аз съм много благодарен, че по стечение на съдбата бях на тази конференция, запознахме се, поканих ви тук в това студио, за да може да се популяризира това с информационните копия. Мисля, че вие ме разбирате, дори в момента няма нужда от превод. Понимаете, да? Бих желал да завърша това предаване на Пътят в ТВ1 с една мисъл на учителя Петър Дънов, която скоро ми попадна. Той казва, ще дойде момент, в който вие ще се молите не за здраве, а за осъзнаване. Тъй като и мисля, че този момент е дошъл. Изключително е важно все повече хора да бъдат осъзнати, да правят неща, с които да подпомагат процеса на живота, а не да вредят. А вие правите в момента точно това и това е изключително ценно. Тъй като осъзнатия човек няма да действа като терминатор спрямо своето собствено здраве, осъзнатия човек ще действа щадящо и подкрепящо към природата и към планетата Земя. Така че, нека така мотото в края на това предаване да бъде осъзнаване. Още един път ви благодаря, че бяхте наши гости и надяваме се да имаме възможност за още срещи и пожелавам ви изключителен успех да имате с информационните копия, с тяхното популяризиране и да помагате на хората. Благодаря ви. Благодаря.